дами и господа, относно мозъка ми, къде беше по принцип в каналите ми, наречени невроните в мозъка, не знам в кой мозък къде влязах, с продължението, с задна дата, обаче той е компютърна игра и коя компютърна игра обърка героя ви с вашите приятели и съюзници. Защо ли? Защото съм конкурент, по някакъв начин го казвам съвсем нормално. Малко е бедно изразяването на речника и продължението, но ще ви кажа допълнително още едно нещо. 6000 човека в брояча на уебсайта на Столична община, както хората, които пишат брояча по общините, са воят хора, които поддържат граждани, които поддържат държавата. Това, което мога да кажа, е са излъгани последните 15 години професионално. Защото като обещаете и като се задава хаос, хората им става безинтересно и не ви вярват. Може да са 300-400 хиляди души в цяла България, образно казано, от 6 милиона и нещо, и още може би с гражданско мислене поне 100 хиляди човека в чужбина, но пак е нещо, защото държавата съществува. Това, което мога да кажа, може да е малко, но пак е от сърце. Благодаря за вниманието.